Според мен чабатата е върховния хляб за сандвичи. Тестото има супер много вода, която при печене се изпарява и оставя въздушна структура с огромни балони, подходяща добре да се напои с сос. Тъй като се пече с доста пара, пък коричката остава достатъчно здрава, за да не се разпадне, независимо какво сложиш вътре. Освен това се приготвя изключително лесно. Дори не си играе много да ги оформям. А точно от това как изглеждат произлиза и името на този хляб. Чабата на италиански означава чехал. Кръстили са го така, защото поради високото съдържание на вода се оформя трудно и при създаването си през 1982 година е приличал на тогавашните италиански домашни чехли. Единственото важно, освен печенето при правенето на чабата, е да се подбере правилното брашно, защото не всяко може да устои на 80% хидратация. Ако си приготвяте този хляб у дома, най-добре е да печете върху добре загряти камък или стомана за печене.